Мама мия! Отношенията с снаха свекърва. Може би не съм аз човека, който трябва да говори точно по тази тема, точно в момент, в който така или иначе съм разведена, но не забравяйте, аз също съм имала свекърва. И трябва да ви кажа, че развода нищо не означава. Просто аз продължавам да се наричам свекърва ми. Най-вероятно, тя някак си ме нарича първата ми снаха. Знам ли? Не сме говорили по темата. Но така или иначе, това са едни много интересни и комплицирани отношения. Ще се опитаме да ги разгледаме от една единствена гледна точка. Тази, в която насадено във времето, те носят негатив. Между другото, не знам дали знаете, но свекърва е от славянското свекров, което означава всичко в кръв. И е малко зловеща етимологията на самата дума, произхода на самата дума. Разбира се, има и много други исторически източници, за които може да прочетете, от които може да прочетете откъде идва думата. Но така или иначе, тя със сигурност няма прекрасно значение, което за мен е абсолютно странно. В крайна сметка, вие обичате този мъж, нали? А това е майка му. Единственото, което трябва да направите, е да разграничите сферите на любов. Нищо друго. Между прочим, тези от вас, които имат синове, би следвало да разбират една идея по-добре свекървите си. Не за друго. Ами вие също имате момчета. Нали се сещате, че някой ден в къщата ви ще дойде едно момиче и да, тя може да не е онова, което вие сте си представили за вашия син. Но дали ще ви е хубаво да се държите зле с нея? В смисъл, наистина ли смятате, че ще ви дойде отвътре да се държите зле? Ако се опитате да направите разбор на отношенията между вас и свекърва ви, надали ще намерите много допирни точки за скандал. И въпреки всичко, скандалите са често срещани и то са подмолни, по женския начин. Едната му пили от едната страна, другата от другата страна. Ако не живеете заедно, е чудесно. Ако живеете заедно, този човек е разкъсан. Искам само да си представите, наистина ли твърдите, че обичате мъжа си, при положение, че плюете срещу майка му? Не е окей. Не е логично, наистина. Със сигурност има нещо, което трябва да харесате в нея. Нищо не ви пречи да се научите да правите салатите, както ги прави тя. Или мусаката, както я прави тя. Знам ли? Питайте я за неща. Бъдете и благодарни. В крайна сметка, този мъж такъв какъвто е, го отгледала и възпитала тя. И ако имате някакви пререкания, превъзпитайте си го. Ама не дейте да я хулите нея, защото има няма 20 години и стигате на същото ниво. Ама абсолютно същото ниво. Трябва да ви кажа, че към днешна дата, всъщност аз винаги съм имала щогоде човешки отношения с моята свекърва, сега тук там сме имали спорове, то пък не може съвсем, но без да сме правили така, че да са грандиозни от ония грозните скандали, хитър начин, принципно има един стар вид, в който се твърди, че тъщата се обича в километри. Същото може да се каже и за свекървата. Колкото е по-далече, толкова са по-силни чувствата. Разстоянието определя нещата. Тоест, ако е наблизо, после ще си поговорим за това, но когато е надалеч, измислете, говорите двете, обсъждайте, звънете и питайте някакви дребни неща. Искайте от нея някакъв съвет. Може да не го спазите после. Разбира се, че всеки прави каквото иска. Ама уважете я тази жена, бе. Ей така, за кефа, че е по-голяма. За това, че в крайна сметка и тя заслужава 3 мили приказки. Нали така? Освен това, в някакъв период ще ви гледа внучето. То не е вашето внуче. Ще ви гледа детето, нейното внуче. Което е от особено значение. Тоест, така ли, че ви трябват добри отношения с жена? Нали не искате детето да слуша тя майка ти? Хайде да не казвам. Глупава история. Едни порядки, които са закостенели във времето, наместо да ги изкореним и да се държим като големи хора на човеци на 21 век съвремени, ние какво връщаме цялата тая герацитна ситуация, в която едните плюят, другите съскат и става мазало. Кому е нужно? Ако живее наблизо, най-лесното нещо. Споразумейте се.
за, време, за, за времето, в което ще ви идва на гости. Не дейте само да я каните. Гласувайте и доверие. Да може тя да, как да кажа, да пристъпи прага ви съвсем спокойно. Представете си какво е. Наистина, за да гледате това видео, най-вероятно вече сте майки. Само си помислете какво ще направите на детето си, ако му създадете такъв дискомфорт, че то да не може да ви покани в дома си. Заради там снахата. Нищо не ви пречи. Половин час, един час, три часа от живота. Нищо не ви пречи. Да седнете на масата, да й опитате агнешкото. Може да е изгоряло, може да е сурово. Се тая. Ама, както каза Котарак Леополд, ребята, давайте же дружно. В крайна сметка, защо да се нагласят едни ужасни, ужасни пререкания, като можем да отворим душите си и да седнем на масата и да вземем най-добрите решения. Честно казано, замисляла съм се, ако имам сега на ново свекърва, как ще се отнеса. Нямам отговор. Разбира се, че всичко зависи от жената. Аз я представям достолепна, такава, с която може да си сипем по една чаша вино, да си разкажем два филма, да си обменим въпросите по книги, които сме чели, да си сменяме книги, да си общуваме, как да... Бе, по всички правила на доброто общуване. Ние две големи жени, които имат уважението си. Много по-трудно е, когато бях на 25, а свекърва ми беше на 48. Нали се сещате и сега? Разликата е доста по... впечатляваща. Към момента имам опит и, честно казано, абсолютно бих го използвала в своя полза. Така че, много е важно да запомните. Никакви препирини със свекървата. Каквото хвърлите отпред, знаете, връща се назад. Добри думи, малко по-добро отношение и повече усмивки. Защото, да завършим с това, което започнахме, това е майката на мъжа, когото обичате. Вече ако не го обичате, ей тогава става една съвсем друга приказка. Но за нея някой следващ път, не сега. Помним, че свекървата се обича в километри и помним, че ако е наблизо, ме обезвредете я бе, направете един вкусен обяд на тази жена, ама седнете на по едно вино и се наговорете и се наприказвайте. Гледайте всички снимки на мъжа ви. Мислите, че няма да иска да ви ги покаже? От най-малката до най-голямата. И слушайте всички истории, които има. Ще си направите един следобед само за вас двете. Смело. Смело и отговорно, не безотговорно. Към по-възрастните с подобаващото уважение. Палци горе, казвам, ако тази лека настройка за добри отношения ви е харесала. Разбира се, коментирайте. Вижте, аз знам, че може да изкарате 100 негатива за това, колко вашата свекърва е най-ужасна. Но повярвайте ми, тя наистина е майката на мъжа, който обичате. И така, ако има да коментирате негативно, разбира се, разбийте цялата ми теория на пух и прах и кажете вашата гледна точка, защото така е редно. Затова ги снимаме тия видеа. Не забравяйте, че всяка сряда има ново видео и пишете отдолу за какво искате да си говорим. Защото темата снаха свекърва ми беше пошушната на ушенце от една много следяща маминка. Така, всичко най-добро от мене, чао ви и сипете си по едно.